Заредите бандата, ето ни, за V-Box, специално YouTube снимаме Ники Жилев и Пепо. Аз не ти знам фамилията е човек. Как ти да е, няма значение. Здобили сме с бирички. Джинер, така се ходи на рали, да, и семки. Еги там долу катаджиите преграждат вече пътя. Скоро чакаме рали колите да се появят. Ей, сега отиваме да ги заснеем и тях. Пълен набор. Имаме с пожарни, линейки, всичко. Подсигурено. Вратка ще ми. Тук няма да се бъдаш, нищо няма да ги. Първите състезатели. За къде без гол в двойка? Просто не би било състезание. Джекпот. Заставали сме на първото място с обратния завой. Ще хванем много готини кадри. Махат огражденията. Той наручна е тръгната. Спасает нашу газу.
Колко пъти беше приваря? Thank you.
сега трябва да пъснеш Хондата, е къде? Айде, пускай Хондата. Много бързо. Бързо е, но не е много са пречка. Арва. Thank you.
бандата. Състезанието свърши, награждаване чакаме. Снимаме малко колички. Голфус, яките фарчета. И Астра. Астра, ама много слабо се караше с Астра. А, няма е камера. Защо рали тогава ще? Шипка. Е, колко се види, види. Една джантички, спирачки. Още веднъж искам да благодаря на участниците в това рали, рали спринт Варна. Аплодисменти за всички пилоти. Бяха безупречни, стартираха шампионата във Варна. Мина без аварийно, времето с много мънички изключения беше с нас, така че няма от какво да не сме доволни. Още малко аплодисменти, те са за всички вас, които сте тук, за варненската публика и тези, които са пристигнали от други места да наблюдават рали спринта във Варна. Организаторите са Българска федерация по автомобилен спорт за церемонията по награждаването. Господин Павел Христов е народен представител, депутат. Радвам се, че е сред нас. Добре дошъл, господин Христов. Той ще има честа да връчи и първата награда. Започваме с връчването на призовете в клас NC2. На второ място Станислав Стоев и Иван Ангелов, GH Power. Нека заповядат на почетната стълбичка на втората позиция. Честито, там е второто място, да, точно така. Заповядайте. Внимателно. Така. Класа е NC2. Много са класовете. Ще действаме бавничко, за да не ги объркаме. Победителите в клас RC5. Стефан Желязков, Иван Турлаков, Даниел Рейсинг. Е там на таблото. Стефан и Иван от Daniel Racing са победители в този клас RC5. Честито! Честито! И шампанско! Победителите! Победителите в Рали Спринт Варна 2014 се казват и очаквам аплодисментите ви! Пламен Стайков и Рафи Кадир! Евроком Рали Тим Митсубиши Лансър! Честито! Повтаря се подиума, нямам въпроси. Честито! Ето бандата, малко автопарк тук е. Коя кола ще гледаш? Там някъде на Зарев. А пък какво се е на бутълца? Шинка. Мирослав ми се обади. Каза, че като го няма, много са мотоите. Еми да идва. Yeah.